Айде, бъци! Намираме се в Галатски улей. Гостите от Олимпелин са тука, препараторите. Така. Така, хубаво гледай. Тука. Тука съм се качвал преди 3 години. Следващите, които са се качвали, са едни лапенци от Градешница с китайски моторчета. Ама тия са ни всички, те речо да се го вземеш и подмишници да го взесеш. Вода, лев, каквото искаш прави. Искаш да вода, ето водата, каквото искаш прави, аз след малко си отивам. Не бе, качвайте бе, аз си отивам, разбираш ли? Качвайте. И ако ще дойдеш да, като залогам и да бързаш, разбираш ли, няма смисъл. Човек, аз имам работа, разбираш ли? Аз съм толкова много натоварен, защото не мога се издишам. И въпреки всичко спирам работа, за да дойда. Дето искаш, карай, тук нагоре. Това е проход от времето на траките. Тук искаш да кажеш, а у нас е на откъде? Нагоре. Трябва да се качеш отгоре на скалите. Кома си спукал? Та с така карам всеки път. Не се кача, кажи откъде. Нагоре бе човек, тук нагоре. Трябва да идеш там горе, дзидовите камъни. Това е от времето на траките, дзидовете. Ами, където намериш се, добре. Не, трябва да зигзаг. Той ли тук кача имаш? Даже той качето зиба. Ама трябва да сме вкарали по 3-4 бири. Яло видим се. Яло, ето вкарам по 3-4 бири. Ай се. Значи като се качи ще бъде четвъртия човек от всяка слота. Две лапят от Градишница, аз съм първия и две лапят от Градишница. А? То нагоре почва мъката. До там е добре. Скрия ли да се от погледа, там вече почва много мъка. Айде, да се. Здрасте, аз отивам, човек. Чакай, бе, ще си върва просто. Изморен съм много, днеска не ми е докаране, разбираш ли? Те поне да бяха плевенчане нещо, разбираш ли, да имам етапе. Поне да бяха плевенчане, нали да се возиме с кеф. Те, къде правят голямо шоу? Оние са, ора, просто, те са за купона, разбираш ли. За купона. Не е нужно да качваш да се алпинист, разбираш. Важно е да те е кеф. Да имам етапища, да се кефиш. Че не му качиш, не че качваш. Да се кефиш, че не му качиш. Аз никога не бих се позволил да заведа някой на място, дето аз преди това не съм качвал. Нали? Искам и това да го знаят. Някато по състезанията фърлят и тук навигацията и карят тук в камъня. Ще заведа човек там, дето съм качвал, разбираш ли? А няма да накарам и тук съм качвал да те излъжа. Качвай. А? Екстра е тук, добре, радвам се. Хайде.